Ауровил е експериментален град община в Южна Индия. Създаден е през 1968 година с подкрепата на ЮНЕСКО, основан от Мира Алфаса, която става известна като майката. Идеята е тук да се заселят хора от различни националности, с различни религии, но с добра воля и стремеж към по-истински духовен живот, които да заживеят в хармония. Градът е изграден по модел на спираловидна галактика, разделен на 4 зони – международна, жилищна, културна и промишлена. Около него има зелен пояс – място за изследователска дейност в областта на екологията. Тук в момента живеят малко над 2000 души от 49 националности. Целта, казва Татяна Ташева, която вече от 10 години е в Ауровил, е хората да постигнат единение помежду си. Единение между хората се постига, когато човек постигне единение вътре в себе си. И това е всъщност идеята на хората, които живеят там, да разкрият своята духовна същност и целият живот да бъде центриран около духовната същност и нейната изява. Отношенията не са, нали, някакви идеални, защото просто ние не сме идеални, но стремежът е винаги да се намират хармонични решения на всички конфликти, проблеми. Нали, проблемите са за това, за да се решават, т.е. няма страх от наличието на проблеми. Татяна трудно може да обясни как е стигнала до Ауровил. Тук обаче е срещнала съпруга си, родила е и дъщеря си Арати. За мен това основното беше йогата, йогата като път, интегрална йога, като път за себеразвитие. Там много от хората следват йога, но не всички, т.е. това не е критерий за живот в Ауровил. Всеки може да се присъедини, значи всеки, който е в Индия с туристическа виза, може да остане в селището, да поживее, да поработи и ако му харесва, нали, съответно, да направи постъпки, да остане за по-дълго време. Вместо банкноти и монети, жителите на Ауровил ползват номера на сметки, които са свързани с техния централен фонд. Тъй като няма свободни жилища, всеки нов жител сам финансира построяването на дома си. Съществува система за издръжка, според която онези, които се нуждаят от финансова подкрепа, получават месечно възнаграждение в наличност и в натура, което покрива основните житейски нужди. Макар че правителството на Индия притежава и управлява Ауровилската фондация, една трета от приходите в бюджета се формират от търговски предприятия, както и чрез дарения. Ауровил е и атрактивна туристическа дестинация. Няма нищо така организирано, централизирано, няма някакви авторитети или комитети, които да ти казват трябва да правиш това или това. Хората не работят задължително това, за което са учили или имат диплома. Въпросът е да работят това, което им е при сърце, което им се отдава, за което имат качества, са си на мястото. Различни неща съм работила, но съм работила това, от което има нужда и това, което ме удовлетворявало и аз самата съм искала. С компютри най-вече, аз понеже съм инженер по електроника, превеждала. С деца съм работила. Там е съвсем различен свят. Просто начина на живот, енергиите, хората, взаимоотношенията, целите, ценностите, отношенията в работата, отношенията към работата. Просто всеки трябва да си на мястото. Татяна за сега не смята да напуска Ауровил, но определя себе си като свободна птичка и казва, че винаги, когато реши, може да отиде в друга държава. Защо не и да се върне в България?